Млада и жизнена, огряна в светлина, облечена в пролетна премяна, обятия отваря към света. Природата ни сбира на поляна, кавалът меден заговаря тук, а гайдата ще писне без умора и тъпън ще ударим ни на пук, на лошотиите, неволите, че Видовден дойде с походи и всеки му добро дари за препирните в днешни дни. Хор за обработен фолклор към Народно читалище Надежда, 1900, село Чавдар, с ръководител маестро Кузман Кузманов.
Każdy może